въпреки всички проблеми, да кажем, перипети, през които преминаха българските штанги в последните години, страната ни продължава да се радва на успехите в този спорт. Спорт, в който град Варна също е дал и продължава да дава изключителен принос. Само преди няколко дни от Букурещ долетя прекрасната новина за успеха на един млад варненски штангист, който продължава да покорява върхове и да ни кара да се гордеем като българи и като варненци. Христо Христов отвя конкуренцията в своята категория на Европейското първенство по вдигане на тежести за младежи в румънската столица, при това по повече от впечатляващ начин. Той подобри европейския рекорд в двубоя в категория до 109 кг, като спечели златни медали и в двете движения, изхвърляне и изтласкване. В същата категория беше и друг варненски състезател, братът на Христо, Стевчо Христов, който също се представи повече от достойно, въпреки че не успя да се окичи с медал. Тъй като програмата и на двамата варненци изключително натоварена, сега им предстоят лагери, те са възпрепятствани да дойдат в нашото студио. Тук обаче президентът на Варненски спортен клуб Титан Радостин Димитров, който беше неотлъчно до своите момчета на Европейското първенство и сега ще ни разкаже подробно за всички емоции от Букурещ. Добро утро, господин Димитров. Добро утро на телевизия Черно море. Поздравления първо за успеха на варненските състезатели и изобщо на варненските штанги. Вие бяхте на Европейското първенство в Букурещ. Може би така първите впечатления и емоции след този успех. Първо искам да благодаря на организаторите на Европейското първенство. Това е Федерацията Европейската и Румънската федерация по вдигане тежести. Беше едно перфектно първенство. Беше организирано в един комплекс хотелски, където се провеждаха и състезанията, и загравката, и подготовката при състезанието. Всичко беше на едно място. Уникално първенство. На Европейското първенство да отбележа участваха, то беше за 20, до 20 години, до 23 години за юноши и девойки, участваха 49 държави, където това е много, много добро участие. Изключително масово. Да, абсолютно. Ами нашия спорт е евтин спорт, защото при нас не се изискват сериозни бази, сериозни сериозна инвестиция в подготовката и в участието. Затова почти всички в цял свят се развива нашия спорт и всяка една държава се стреми да участва, понеже е олимпийски спорт и конкуренцията е убийствена. Казахте конкуренцията. Всъщност, кои бяха основните конкуренти на Христо Христов, който казваме Стевчо, на европейски рекорд? Ами, освен брат му Стевчо, да, Христов, който участва в същата категория 109 до 109 кг. Христо Христов имаше белорусен, руснак, арменец, молдовец, грък, сериозни, които... Да, това са сериозни школи, все пак. Сериозни школи, сериозни държави, с претенции са винаги били за медали, за призови места, за отборни класирания, индивидуални. Така че Христо просто отвях конкуренцията с руснака изхвърли 175, Христо свърли 180, а затласкането го би с 16 кг. Да. Де-факто и направи европейски рекорд в двубоя и в изтласкането 216 и двубоя вече в тази категория 496 кг. 16 кг разлика, между другото, това е добре и нашите зрители да знаят, в едното движение, че в едното движение това е много сериозна разлика, да, за вдигането на тежести. В двубоя е 26. Абсолютно категорично. Абсолютно. Христо. Между другото, Стевчо казахме, не можа да вземе. Стевчо стана 9. Да. Стевчо стана 9, направи изключително състезание, дебютант, беше най-малък в категорията. Много съм доволен от неговото участие. Надявам се, че като има един брат, ще има и втори брат, който ще го дърпа и така. Единият ще иска да върви по стъпките на другия. Точно. Както се казва. Всичко, каквото трябва, нашия клуб, като ръководство, като президент, бяхме обезпечили за подготовката и за европейското, и сега, за където се в момента на лагер на целия отбор. Те ще се готвят. Най-вече Христо има огромни шансове да вземе квота за Олимпийските игри в
Токио, 2020 август месец. Нашия спорт върви по стъпките на тениса. Както тенис на корт трябва да направи определен вид състезания, от златни състезания, сребърни състезания, да се класира в топ 10, дори на световно първенство в топ 14 за мъже. Да. И за да влезе в топ 14, 14 състезател участват на Олимпиада. Във всяка една категория. Което означава, че пресявките са изключително тежки. Това са 6 състезания в период, година и половина, той трябва да бъде в топ 10. В топ 10, ако е за юноши, трябва да е стоен шампион, европейски шампион, вече за мъже там в топ 6 и така. Събират се точки, медали и като пуснете телевизора на август месец да гледате штанги, гледате категорията, която има 14 участника и гледате олимпийския шампион. Между другото, аз така и като съм имал възможността да разговарям с Христо, той също е споделял, че неговата основна цел е участие на Олимпиада. И ето, че всъщност не е толкова далеч от това да изпълни тази своя. Доста е близо. Да. Доста е близо. Надявам се да е жив и здрав. Сега има един турнир, който е основен златен турнир в Катар, декември месец, от 19 до 24 в Доха, Катар, за мъже. Ще се постарай да влезе в шестицата, за да може да вземе точки за Олимпийските игри. След това има европейско април месец за мъже, има европейско и за юноши. Това са последните състезания, които може да вземе точки, медали, за да може да бъде. Ние имаме две квоти. Мъже и една квота жени. Нашата федерация. Така че Божидар Андреев, дай Боже да е жив и здрав, следващата квота може да се спечели от варненски състезател Христо Христов. Ще направим всичко възможно да е жив и здрав. Ще го обезпечаваме за тренировки, което зависи от ръководството на клуба, от федерацията. Затова да накрая да се поздравим поне с квота и участие на Олимпийски игри в спорта в дигане тежести е абсолютен успех. Да припомним всъщност, че Христо е олимпийски вице-шампион, макар и за младежи. Да, за младежи. Вече така някакси поусетил от атмосферата на олимпизма, така да кажа. Точно така. Да. Видяхме между другото току-що, уважаеми зрители, и вие имахте възможност да видите на вашите екрани успеха на Христо и начина по който той успя да се извоюва тази европейска титла. Господин Димитров, вие лично очаквахте ли толкова категоричен успех за Христо? Два месеца преди европейското в Букурещ, те бяха на лагер на Спорт Палас. Аз почти на всяки контролни състезания имат всеки петък. Присъствах. Подготовката му протече прекрасно под ръководството с личния му тренер Живко Николов и той е близо до него. Така че очаквах резултат добър, но такъв не. Просто на самото състезание аз лично присъствах. Бях близо до него. Стимулирах го, подкрепях го. Знаете как се случват тези неща. И той доказа, че има голям хъс и голям състезател. Да. Много интересно, между другото, да знам какви бяха първите му думи, след като успя да вземе златния медал. Какво ви каза веднага след успеха? Понеже аз ме извикаха да го наградя лично. Вице-президента Акуш, заедно с нашия президент Недел Чоколев, ме извикаха да го наградя. Да ми оказаха тази чест, където бях много изненаден и награди го. И бях плътно до него всяка една секунда. Първата му работа, вика, кога ще се прибира в България да се почина 2-3 дена и да. Това беше първо. И да тръгне да гони следващите големи успехи. Ще ме вземете ли с мен в колата, защото Букурещ е близо. Да. Това му беше абсолютно нормално. Mm-hmm. Направо мислеше за следващото състезание. Това е много важно, между другото. Така аз лично и моите впечатления специално от него са, че един млад състезател, който е изключително здраво стъпил на земята. Защото знаем, господин Димитров, че много често младите така при по-големи успехи малко вирват, но са, както се казва, звездната болест, но при него специално, поне и лични мои наблюдения, че няма го това нещо. Да. Надявам се да не го фани звездната болест, защото това е за един спортист, млад е.
много тежка болест. Да, сега амбициите са, казах, на Олимпиадата, на лагер с националния отбор. Ще стискаме палци. Казахте, самото първенство преминало изключително добре като организация. Добре се справили северните ни съседи. Абсолютно, да. Направо бях очарован от самата организация. Всичко беше перфектно и като, специално като специалисти, които аз съм присъствал на ново международни състезания, беше абсолютно перфектно. Благодаря им. Надявам се, че ще имат, може би ще им дадат още някакво първенство, но и на нас е по-добре, че е и близо. Да. Само можем да суперлативи да говорим за нашите съседи. Да. Казахте и много участници. Наистина, да. Между другото, има ли шанс след време, примерно, да речем и България да приеме подобно голямо първенство? Ами, имаме шанс. Ние с министъра на спорта проведохме разговори с президента на Международната федерация. Възможно е 2022 да бъдем домакини и на европейско първенство или световно първенство, там вече се решава на заседание на Международната федерация, където искаме даже и Варна да бъде домакин. Което ще бъде прекрасно. Ще бъде абсолютно, да, прекрасно, но това се решава вече на доста високо ниво. Дали сме кандидатура, за сега са заети местата до 22-а година за всички първенства. Надяваме се, че на заседанието, които идват на Международна федерация, ще бъдем одобрени. Ще очакваме добри новини, както се казва. Ай, Боже, да. Така, след всички скандали през последните години в родните щанги, сега сякаш отново е на път да се разпали една нова война, след като наскоро бяха хвърлени обвинения към сегашното ръководство на федерацията от страна на Андон Коджабашев, който, както знаем, беше президента, под чието ръководство преди години беше отнет лиценза на федерацията. Всъщност, какво каза той? Едно от обвиненията му беше за това, че клубове фантоми, които по думите му управляват сегашната федерация, че ръководството, част от което сте и вие, стои на власт по нечестен начин. Как ще коментирате всички тези изказвания на един президент, който, да кажем, е най-компрометираният президент на Българската федерация по щанги? Какъв е интересът в крайна сметка да се разпали тази война отново? Аз искам да започна първо от там, че той по-тежкото обвинение беше, че ние нямаме медали, и нямаме такова, успехи, да, имаше, че няма не се работи в клубовите, щангите са на най-низкото ниво, под дъното, това са едни, за мен заключения нямат, ето сега последно, след неговото изказване, след 10 дена почна европейското в Букурещ. Ние взехме 3 златни медала. Русев, Бождар Андреев и Христо Христов. 3 златни медала. Другите момчета са в... едното момче, Стилян Гроздев, стана вице-европей шампион. В шестицата имаме, в десятката Стефчо Христов. Това какво означава? Не се работи. Как може така да се говори за един спорт, който господина... Моето уважение, световен шампион, бивш световен рекорд, бивш президент на нашата федерация, дал е от себе си за развитието на нашия спорт доста, но трябва да се виждат тия неща. Не може да се, всичко да се зачерква и да се говори от неговата си камбанария. Значи ние тия клубове, които като варненските клубове, като смоленски клубове, като русенските клубове и много ред други не са работили добре. Те имаха клубове. Тяхните клубове, които бяха на тези прес-конференция, защо ни казаха? Ами нашите клубове участваха на републиканско състезание. Колко медала допринесаха? Той имаше също клуб, господин Коджабашев. Черноморец, Бургас. Къде са му медалите? Къде му е работата, след като приключи с президентството? За мен е... И то доста скандално приключи с това президентство. Доста скандално, дължи на държавата 100 000 така. Което не е никак малка сума, пък и знаем точно тогава беше... се разразиха големите скандали. Така, знам, че имаше някаква предизборна кампания, понеже той беше кандидат общински съветник в Бургас и реши да си прави пиар кампания на гърба на този спорт, който го е направил и го познават хората през спорта. Тоест, според вас, да, за мен, става въпрос, да, за пиар цел. В спорта трябва да се доказваш всеки ден. Като можеш, като знаеш, отиди в Букурещ с твой състезател, както нашия клуб с Титан Варна, излез на подиума, вземи златен медал и... или не вземи златен медал и кажи, не можа да взема, ама отиди.
Да. И както казвате, в крайна сметка резултатите те говорят. Те всъщност говорят са най-добрия отговор на това. Той министър каза в интервю в една телевизия, да не искам да цитирам имена, щангите в момента след това европейско първенство сме номер едно по медали в... Най-успешният спорт в момента. Най-успешният спорт в момента в България. Най-много медали, най-много точки, почти на крачка от квоти от Олимпиада. Какво? Това, като излезеш някъде да говориш, подготви се и тогава говори. Как ще плюеш спорт, който те е направил да излезеш даже на тази преконференция, ти не излизаш, защото те знаят от полето ми, те знаят от спорта. От спорта. Да. И да плюеш спорта, който е донесъл толкова с медали на държавата и така. Да оставим проблемите на страна, защото в момента виждаме, че родните щанги куват успехи. Това е по-важното в случая. Тези успехи идват благодарение на вашия клуб Титан, от който, знаем, излизат страхотни таланти, като цяло от Варненската школа. В този ред на мисля, господин Димитров, какво предстои сега пред вашия клуб на клубно ниво? Ами, пред нашия клуб, специално за децата, които тренират, имахме в Пловдив преди 15 дена, след европейското първенство или преди европейското 5 дена приключи. Там класираха се на начални места и състезателната година приключи учебно-тренировъчния процес за децата в нашия клуб. И за това ще се готвим за до година. Събираме деца, подрастващо поколение, имаме нова зала, открихме на 27. Да, тук е момента да кажем за новата зала, всъщност една прекрасна придобивка. За залата, под мое ръководство и с помощта на Министерството на спорта, господин Красен Кралев ни обеща след успехите на Христо и на Стевчо и на нашия клуб да имаме една професионална зала за вдигане тежести. Постарах се с фирмата, която беше спечелила търга, да бъда близо до нея и да направя, да й помогна, понеже зала да не се прави без специалисти в спорта. Хора, които разбират се, пак и знаят какво и как трябва. Плътно бях, макар че съм доста зает в бизнеса си, плътно бях до фирмата и направихме най-добрата зала в България. Смея да твърдя, че е най-добрата. По проста причина, аз не казвам, че примерно имала много добра шпакловка или подиумите, настилката, разположението на самите подиуми, щангите, всичко е перфектно за подготовка на нашия спорт, да. И това е залата. Да, в момента, между другото, можем да я видим, да. Уважаеми зрители, новата зала. Вие казахте в началото на разговора, господин Димитров, че реално щангите са спорт, в който не се изисква чак толкова много инвестиции, че базата не е чак толкова ключово значение, но когато имаш една такава хубава база, някакси това допълнително и мотивира и самите състезатели, младите. Точно това, като са влезе, тя първо подрастващите, които влизат в залата, виждате една зала, която е подредена, чиста, има респект. Това е първото впечатление и казват, о, тук е сериозна работата, ще трябва да се фащам и да тренирам. Аз ще ви кажа, цялата зала, която беше в окаяно състояние, не беше бара на ремонт. Частичен ремонт е имало преди 15 години, си помня още като застъпих като президент на клуба. От 85-та година не беше баран. От 75-та? Да. Беше окаяна с залата. И цялото това нещо, където го виждате, то и отвънка видях, че давате и фасада, и вътре, за 90 хиляди без ДДС. Се направи. И нещата се случват. Нещата се случват, за това са инвестициите, това са смешни пари за един спорт олимпийски. Да, защото за другите спортове говорим за милиони и така нататък. За милиони, да. Комерциалните спортове. Да. Ето, че... И това нещо мога да го ползваш поне 20 години. Mm-hmm. Защото една штанга, сега се слагат, нареждат се и штангите, сега само... Наредихме ги вече, това е в самото откритие. Просто бях ги прибрал да не се пречат там, когато се откриваше залата, че доста гости имахме. Лично министъра дойде, кмета на града, областния управител, кметове на райони уважиха нашия спорт и нашата зала. Една штанга струва 3000 долара. На тази штанга може да се готвиш 15 години. Да. И подиума струва 300 долара. Това е... Което пак ще кажа, в сравнение с други спортове, сума, която не е чак толкова, да. Не е чак толкова голяма. А штангите са основата на всички спортове. Штанга, всички спортове дигат, за да правят сила. Без штанга
сила не се така, прави, безспорен. Така че уважавам спорт. Абсолютно безспорен факт. Колко са състезателите в клуба в момента? Виждаме, че доста млади. Ами, имат. В момента имаме картикирани 22 човека, но се подготвят около 30 човека. Където е напълно нормално да имаш някакви успехи. Искам да подчертая също, понеже и премиера след проблемите в българския футбол наблегна на това, ние такси не взимаме. Не взимаме такси за подготовка на начинаещи, не взимаме такси за елитни състезатели, дори всички състезания са обезпечени от клуба. Екипировка, възстановяване, медицински услуги, всичко се поема от клуба. И това е формулата за успеха на българския спорт и на клубовете. Защото ние можем да кажем кой, къде, кога да участва. А докато има такси в спорта, вече нещата не могат да се казват от ръководството на клуба. Това и примера го каза. Надявам се да се възприеме от клубовете и да се работи. Говоря за високо спорт, за масов спорт съгласен съм, но трябва да се регламентират нещата. Аз съм решил така в моя клуб и така ще бъде, докато аз съм президент. Както казвате, и в крайна сметка да бъдете един добър пример, който да последват и останалите. Ние сме добър пример. Що имаме европейски шампиони и световни, ние сме добър за пример. За първен път резултатите говорят. Да. Има ли много млади таланти в клуба, които така са тръгнали по стъпките и на Христо, и на други големи варненски щангисти? Има момиченца, има и момченца. Развивате и женски щанги. Да, развиваме да кажем, и женски щанги. Те олимпийски спорт, задължително трябва да имаме женски щанги. Не искам да цитирам имена, защото всички, които влезат в залата, се стараят да доказват себе си. Като покажат, тогава ще си говоря да. С имена. Като се дадат резултатите. Не се обиди някой. Всички момчета и момичета тренират и доказват себе си. Да. Накрая на нашия разговор, какъв съвет бихте дал на всички млади състезатели? Какви качества трябва да притежава един състезател, за да достигне до върховете на спорта, в случая вдигането на тежести? Ами аз съм в спорта 35 години като състезател и като ръководител. 20 години вече като ръководител. Като състезател беше ми по-лесно, сега като ръководител е страшно трудно ми е. Проста причина, че характери много, разни, хора много. Но какви качества трябва едно дете да има, за да стане спортист преди всичко? Преди всичко спорти, защото спорта като цяло е... Спорта е здраве. Здраве. Безспорно. Първо, най-вече трябва да има характер. Трябва като влезе в залата или на стадиона, или на това да знае за какво е отишъл. Да знае, че е отишъл не да става още с първите дни световен шампион или той трябва да се докаже най-вече. Трябва да знае, че трябва да се докаже. Даже и още като влезе в залата или като ти на терена, той трябва да се докаже, че е една личност, която е дошла да подобра себе си, да подобра имиджа на държавата, на града си. Оттам нататък всичко. Трябва да има, както се казва, спортна злоба, сърце. И така треньорите и ние специалисти виждаме едно дете, като му видиш очичките как светят. Да, той е решил, да. Решил е до някъде да стигне в спорта. И труд и постоянство може би също. Труда и постоянството е абсолютно важно, но той се постига като го нахъсваш детето. Треньора вече тук има огромно влияние. Треньорите, основата е треньорите. Трябва да бъдат заплатени треньорите. Треньорите трябва да бъдат заплатени. Това са основата на всеки един спорт. И трябва да бъдат уважани. Треньорите трябва да бъдат уважани, заплатени, за да може българския спорт да върви напред. Това е основата на спорта. Чудесни думи за финал, господин Димитров, на нашия разговор. Аз ви благодаря изключително много за това гостуване. Пожелавам ви още много успехи. Да ни карате и варненските щанги, изобщо да се гордеем, че сме българи, че сме варненци. Пожелавам ви успехи на Христо и се надявам и вярвам, предполагам и нашите зрители вярват, че това малко момче ще го видим точно до година на Олимпийските игри в Токио. Благодаря ви и аз ви пожелавам в новото студио много успехи и да посещате все такива гости като мен. Благодаря ви, господин Димитров.